срещу процента, който пада на Дао Джонс в момента. Ние все пак наблюдаваме стоковата борса. Трябва да продава по курс. Все пак в Япония това пада. Витков и Митов твърдят, че подкрепата за тях нараства постоянно. Подписите, които трябва да съберат, обаче за сега не им достигат. Един евреин ходил по улицата, намерил пари на земята, дигнал ги, пребрил ги и казал не стигат. Така че още не стигат подписите, затова ще ви помоля наистина да събираме повече подписи. Двамата смятат сами да се грижат за предизборната си кампания и да изнесат концерти из цялата страна. Раз, два, три. Светло президент, алло, алло. Той пее по-добре. Светло президент, алло, алло. Алло, алло от френски. Да. Вече имат и планове за периода след 23 октомври, когато очакват да вземат властта. Първото, което ще направя, да се обадя на мама по телефона. След това с господин Витков смятаме да разгледаме президентството. Да си ушия един костюм. Второто нещо, което ще направя, е да смена столът, на който е стоял предишния президент, и благодаря за въпроса, тъй като и аз смятам, че ще стана президент. Витков и Митов са категорични, че победата е неизбежна. Ние сме шамара към статуквото. Това, но не Мишо Шамара. Но не. Подписи за регистрация в ТИК се събират до 17 септември. За BTV новините Десислава Ризова.